Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал Инвестилия. С днешната тема ще засегна недвижимите имоти и по-точно цената, на която се сключват сделките на покупко-продажба. Цената, на която се изповядва една сделка, е важна, тъй като въз основа на нея се определят разходите за придобиването на недвижимия имот. В закона се казва, че таксите се начисляват върху по-високата сума между данъчната оценка и договорената цена. В големите градове тази разлика е съществена и пазарните цени са много по-високи, отколкото е данъчната оценка. Да вземем за пример имот обект на покупко-продажба, който е договорен между страните продавач и купувач за цена от 100 000 лева. Данъчната оценка на този имот е 50 000 лева. В такива случаи често се случва в нотариалния акт да бъде записано, че имотът се продава за 50 000 лева, по този начин купувачът спестява разходи и останалата част от сумата дава на продавача, без това да бъде записано никъде в документите за собственост. На пръв поглед купувачът е доволен, спестил е разходи, вече има всички необходими документи и е горд собственик на недвижим имот. Може да сте забелязали в предходните ми видеа, много често говоря за рисковете, за опасностите при изключването на различни сделки, не само за недвижими имоти. Това не е защото съм прекалено скептичен, а защото смятам, че рискът винаги съществува и за да можем да го управляваме и да го сведем до минимум, ние трябва да го познаваме много добре. Та, какви са рисковете за купувача? Не се случва толкова често, но не е и изключено вече сключена сделка за покупко-продажба да бъде развалена. Имотът, който сте закупили, да ви бъде отнет. Това може да стане при поискване, например, от държавата. Ако се окаже, че продавачът е имал публични задължения към момента на покупко-продажба, които някак си е успял да укрие. От друга страна, може да се появи страна, която да има претенции към собствеността на имота в следствие на минали делби, например. При настъпване на такова събитие, вие ще може да претендирате в съда единствено за сумата, която е записана в нотариалния акт за покупко-продажба, дори и да сте дали два пъти повече пари на продавача. В случай, че сте прикрили действителната цена, скрили сте го от държавата с цел да спестите разходи, след това вие не може да разчитате на нея да бъдат защитени вашите права и вашите интереси. Продавачът пък трябва да знае, че ако му се наложи да доказва произхода на средствата пред данъчния или пред някой друг, много по-лесно ще му бъде, ако имотът е продаден на действителната цена. В крайна сметка, решението, а също и парите са ваши, и вие сами ще прецените дали да спестите на пръв поглед голямата разлика в разходите за придобиването на имота, или пък ще заплатите всички такси по законно установения ред, с което ще закупите и вашето спокойствие за една от най-големите, или защо не най-голямата инвестиция, която правите в вашия живот. Това е от мен за днес. Пожелавам ви успех, пазете се и ще се видим отново скоро. Довиждане!